Основата за популярната сицилианска салата с фенел е портокал и фенел. Разбира се, има невероятно много варианти. Днес аз ще приготвя салата от фенел или резене с червен портокал, наречен сангуинело. Има няколко различни сорта червени портокали. Най-популярният, който е интензивно червеният, но все още се намира трудно на пазара, тъй като бива изнасян предимно в чужбина, е сортът Тароко. А това е така нареченият сорт сангуинело и днес аз ще приготвя класическата салата фенел и червен портокал. Можете да я обогатите, добавяйки лук, можете да добавите също така маслини и аншуа. За нас това ще бъде едно чудесно, така ще да кажа, чудесно предястие, не, ще бъде една чудесна гарнитура, заедно с чудесната паста с барбун. Вижте останалите рецепти тук в канала и буон апетито!